Добър ден и добре дошли на юбилейния национален турнир по карате 40 години карате град Плевен. В залата присъстват 160 състезатели от 19 клуба. Моля вашите аплодисменти за участниците. Аида Нет Вадорил Хасково, Алеко Свищов, Атне Строян, Белене от град Белене, Будо София, Дарис Кюстендил, Левски Спартак София, Окинава Годжурю Варна, Олимп София, Карате клуб Приста Русе, Карате клуб Ронин 11 София, Карате клуб Самурай Добрич, Карате клуб Сейкен Перник, Карате клуб Странджа София, Карате клуб ЦПКК Кнежа, Карате клуб Петромах Червен бряг, Карате клуб Шото Витя Силистра, Карате клуб Шурикен Кюстендил и домакините клуб Бойни изкуства Петромах Плевен. Съдиите на днешното състезание са Ангел Попов, световен съдия, председател на Реферски съвет. Димитър Димитров, световен съдия. Георги Михайлов, европейски съдия. Ангел Ленков, балкански съдия. Ванчо Опров, балкански съдия. Марин Маринов, балкански съдия. Станимир Недялков, рефер БНФК. Красен Хаджиев, рефер БНФК. Теодора Михайлова, рефер БНФК. Професор доктор Димитър Стойков. Господин Владислав Николов, депутат от област Плевен и възпитаник на школата. Господин Атанас Кършев, регионален експерт на Министерството на младежта и спорта. Вилма Великова, директор на спортно училище Георги Бенковски, град Плевен. Венко Николов, специалист област спорт към община Плевен. И официалните лица на Българската национална карате федерация. Господин Алексей Петров, президент на Балканската федерация по карате и президент на Българската федерация по карате. Господин Александър Найденов, президент на БНФК до 2005 година. Господин Емил Атев, генерален секретар на БНФК. И разбира се, господин Русалин Русалинов, президент на Карате клуб Петромах и вице-президент на БНФК. За приветствие давам думата на господин Русалинов. Йой! Да бъдем каратисти първо. Добър ден и добре дошли на всички. Благодаря ви. От сърце ви благодаря на тук присъстващите, на всички каратеги, на техните треньори, на съдиите, на моите гости, които аз казвам моите, тъй като съм ги поканил лично да присъстват, без всички други неща, които някои ще си ги тълкуват. Благодаря на всички вас, имате моят поклон, самурайски поклон, от сърце, от душа, че присъствате днес тук. Трябва да бъда кратък, само че 40 години няма как да бъдат изречени с едно изречение.
ще кажа това, което основоположникът на съвременното карате Фунакоши Гичин е казал, че капката дълбае камъка с честото си капане. И това е качеството постоянство, което възпитава карате-до. Смятам, че тези 40 години, поне това качество да бъдем постоянни, в едно нещо ние сме го доказали. 40 години да вървим по пътя на празната река. Благодаря ви за всички и продължаваме. За официалното откриване на състезанието давам думата на професор доктор Димитър Стойков. Уважаеми господин депутат, уважаеми господин Русалинов, уважаеми гости, скъпи участници в днешния спортен празник, дами и господа. За мен като гражданин на този град е чест възможността да ви приветствам по случай 40 годишния юбилей. Да, 40 години означават рутина, означават извървян път, означават резултати. И слава Богу, клуб Петромакс Плевен има тези резултати. Много титли на състезания по карате от републикански, международен и световен мащаб. Много отличия, които донесоха слава не само на клуб Петромакс, но и на Плевен и на България, за което благодаря, господин Русалинов. Още нещо. В клуб Петромакс ние виждаме един от символите на спортния Плевен. Един успял символ. Виждаме и съмишленик, в който допринася Плевен да расте младо, силно, здраво поколение, което да остане и да гради новия Плевен, европейския Плевен. Но и съмишленик, който спомага и за спортните празници на общината, за спортния календар, а както и за спортната слава. Така че честит празник, скъпи приятели, и успех! Нека дадем думата и на господин Алексей Петров, президент на Балканската федерация. Уважаеми гости, уважаеми приятели, уважаеми господин професор Стойков, преди всичко ми позволете от името на клубовете на Българската национална федерация по карате и на клубовете от повече от 12, бих казал точно 13 балкански страни, да ви приветствам и да ви поздравя с вашия юбилей. Честито! Честито на клуба, който повече от 40 години вече е стълб и фактор за развитието и успехите на карате в България. Разбира се, винаги зад всеки успех има някой и наистина за това развитие и тези успехи стои личността на една значима фигура за нашия спортен живот. Ще го нарека големия мечтател и доказан реалист Русалин Русалинов. Душата на човек и признанието на голям спортист от национално и световно измерение с особен аспект в специалните полицейски спортове, Русалинов през годините съхрани себе си като човек и спортист. Минаха много години, минаха много преживявания, но той и в трудни и в хубави моменти остана себе си. Гордей се с това, което си извървял. Имаш мечти и можеш да покоряваш още върхове. А и толкова много хора тук, които очакват да ги направиш щастливи, като Ганеви
и Ивет, да прославят България на световното и вече на олимпийското татами. Хората на Петромакс са богати хора, защото са дали много. Човек е богат, ако е дал нещо. Вие дадохте много, дадохте на хора, които успяха в бизнеса, в спорта, в парламента конкретно. И най-скоро, като че ли от вчерашното мероприятие, разбрахме, че сте дали или е взел много и Трифонов. Иначе в онези години, ако не беше взел от спортния дух на карате, нямаше да е големия Слави. Пожелавам ви благополучие и много здраве, успех и благодарности за всичко. Химна на Република България, моля. Наблюдавате синхронката в изпълнение на 3 поколения каратеки. Сенсей Русалинов, сенпай Десислава Лачовска, треньор по карате в спортно училище Георги Бенковски, град Плевен. И Ивет Горанова, ученичка в спортно училище Плевен и шампион по карате за 2015 година. В пълния смисъл на думата. Ката синхрон на каратеките от спортно училище. На състезателите на Карате клуб Петромакс. А сега полицейска лична защита от сенпай Ангел Ленков, Тихомир Ядков и Ивайло Петков, многократни полицейски шампиони.
чака в изпълнение на Сенпай Маргарит Попов и групата му от училище Петър Берон. Сенпай Марго е и треньор на клуба в спортно училище Плевен. Skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Top's picking it up. Let's go. The hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, and the picture connects, never asking for someone's help to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist. This is 20% skill, 80% fear, be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Everybody giving him death stocks and stocks for the move. I heard him fucking with death stocks. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. И накрая, най-очакваното изпълнение на сенсей Петър Магеранов, сина му Димитър Магеранов и племенника им Стелиян Петев. Сенсей Магеранов е един от първите киокушинци в България, а от 1977 година в град Ловеч с господин Русалинов тренират заедно карате.
Давам думата на господин Тони Петров, главен инструктор на Министерството на вътрешните работи и вице-президент на Българската джуджицу федерация. Мога да кажа само едно, че много хора тренират бойни изкуства, но малко остават една пътека след себе си, която е забележима. Така че от 17 септември връчваме 6-ти дан по полицейска лична защита на господин Русталинов. И почната плакета за принос полицейската лична защита от годините създаде много шампиони, както видяхте сега демонстрацията на Ангел Ленков и на отбора на Петромакс. Така че да продължава така, да обучава и техните синове и внуци. Бъди здрав! Благодаря на всички. Преди да преминем към съществената част, състезанието, комити, награждавани и да си продължим по пътя, трябва да връча и аз 2 плакети за отношение, за принос. За това ще кажа само 2 думи, макар и да наруша протокола. Преди години в нашия град пари за спорта се даваха на определени клубове. Да кажем, ако има 25 клуба регистрирани, които развиват спортна дейност, само 10 получаваха пари. Преди 5 години с професор Стойков седнахме и уточнихме, че трябва да получават всичките пари, независимо много или малко, на зависимост от това каква работа, какво са направили в този град. И наистина това стана. Последните години всички спортни клубове, които в този град развиват дейност, законни са, правят нещо, те получават някакво финансиране от общината. За което аз му казвам благодаря и лично му връчвам тази пакета по случая 40 годишнината. Господин професоре, дано нямам нужда никога от твоите професионални качества да ме режеш и да ме кълцаш и така нататък, приятелю, да си жив и здрав. Да, и сега втората част. Другата е за Владислав Николов. Някога преди време, преди години той тренираше карате. Всеки ден, заедно с Митко Бенков, с всички други там от клуба, които на тяхната възраст, да кажем тази на 10-то на Ангел, играха и ни станаха полицаи, други бизнесмени, трети станаха депутати. Това е. Да ми е жив и здрав, честито и за него тази хубава плакета. И който може да помага. Да помага на каратето, не само в Плевен, просто на каратето в България. Влади, заповядай, си ми жив и здрав и успехи. На всички каратеки и най-вече на клуб Петромакс, защото аз съм тренирал в този клуб, горд съм, че го има Петромакс и се надявам, докато Русалин ще го има и Петромакс. Сигурен съм в това, но пожелавам ви много здраве и много успехи. И да слушате сенсей Русалин Русалинов. Това е за Петромакс клуба. От тук нататъка нека да гледаме едно хубаво състезание. Руси, аз съм ти много благодарен. За мен е било чест, че съм бил в този клуб. Благодаря ви. А сега всички продължават. Тази прекрасна девойка, която беше Мис Плевен миналата година. Каратистка! Тази година! Това е Мис Плевен пред вас. А сега продължаваме с състезателната част и награждаванията.
на Балканското. Тя спечели първите си медали международни, като състезателка на карате клуб Петромакс. Тя е дъщеря и Адриана са си наши възпитанички на сестра. И сестра. Но тъй като трябва да пътуват, да. Мисля, че дъщерята ще играе при нас. Къде ще играе? Ще играят. Тук други клуби няма да има след време, да знаеш. Добре, да. Така че аз и благодаря за това, че ни уважи, за това, че маха крайници и продължава. Вие всички знаете, че на практика тя е европейски шампион, има титли, че тя участва и на Олимпиадата в Баку. Това беше представител в карате от България, което не е малко за 8 състезатели от цяла Европа. Тя участва и е наша възпитаничка. Това не е малко. Даже нали така? Да. Взимахме няколко срещи, без малко да играе за медал. Без малко. Така че затова нарушихме цялата етикеция и всичко, просто за да й кажа: Боби, благодаря, да си ми жива и здрава, заповядай. Да, ето ти. Да, там. А тук, понеже вече имаме една нова приятелка, която носи почти моето също име, Роксана, която е вече треньор на нашия национален отбор. Тя, разбира се, е сръбкиня, е хубава като всички българки и тя. И ми е вече приятелка. И понеже си тръгва, аз искам да й подаря това и една хубава вино бутилка моя. Тук пише, че е на Сенсей Русалинов. Да. И с съпруга и децата в Сърбия да изпиете по една чаша. За здраве на карате клуб Петромакс. Да, и да станат децата шампионки на световното. Внимай, какво правиш? Окей? Благодаря. Първо искам да честя празника на карате клуб Петромакс и това, което искам да пожелая на клуба, е да произвежда още повече шампиони и да затминат всички наши успехи, които сме постигнали до момента. Čast mi je i zadovoljstvo da sam danas prisustvovala proslavi 40 godina jednog od najboljih klubova u Bugarskoj, karate kluba Petromax. Zahvalila bih se gospodinu Rosalinu na ovako divnom turniru, na ovako divnoj svečanosti, poželela puno uspeha njegovim takmičarima i zahvalila se zato što zaista puno doprinose da karate u Bugarskoj bude bolji i da jednostavno donesemo puno medalja sa međunarodnih takmičenja. И така пак съм аз, изглежда, че така ще го правим тази вечер, тъй като състезанието все още в залата продължава с отборните битки при големите, девойките и младежите и доколкото разбрах са много оспорвани, защото купата за комплексното е много голяма. Някои хора, по-старите искам да кажа, тук самураи, искат да си ходят да спинкат, така че трябва да ги уважа. И започваме с господин Петър Магеранов. За пред някой, той винаги ми прави забележка, че го кръщавам, нали, Пепи. Заповядай до мен, приятелю. Преди да му връча плакетата, искам да кажа, че ние с него се познаваме от 1977 година. Аз отидох войник в град Ловеч на МВР на ОБО, поделението в центъра на града. Той е разбрал за мен стар джудист, самурай и така нататък. Уредима да излизам отпуски и да почнем да тренираме карате с разни други хора там. Така че 1977 година. По-късно с него ходихме да търсим разни чикитайци, по-точно виетнамци из горите. Те играеха Вет Водао, с тях правихме срещи и така нататък. При джуджитсото, при всичко минахме и се радвам, че този ден той е до мене. Покорно му благодаря да ми е жив и здрав. Той е много по-дърт от мене, да знаете. Дай само да му среща. Ще кажеш да, ще кажеш първо заповядай. Да си ми жив и здрав. Пакетата, това също е за тебе тук. Вътре има на плакатите с мене. Да. Това ще остане за поколението. Ако ще искаш да кажеш нещо, кажи го. Ти имаш право да го кажеш, другите нямат. Вижте, омръзна ми 16 години да стоя на 50, остават още 20. Искам да кажа, че дълъг е пътя на получението, кратък е на примера. И по-добре да срещаме каратисти, които правят 1000 пъти един ритник или един удар, отколкото 1000 ритника или удара наведнъж. Най-зъм се ни чува. Да. Той, понеже все му се чува гласа, трябва другите така да викат. Добре. Благодаря ви на всички за уважението и за това прекрасно тържество
и за самото състезание. Плевен винаги е бил един център на каратето, на бойните изкуства. Тук присъстват много приятели, видях и се радвам да бъда между вас. Дълги години още. Благодаря. Господин Тони Петров. С Тони извървяхме много дълъг път. Аз така, понеже съм решил тази вечер на всеки да отделя по няколко минутки. В един момент в този живот се наложи, той е от Монтана иначе, нали? Никой не е идеален. Да, господин Найденов, нали? Аз така ли иначе бях предвидел по сценария Сашо Найденов да е до мен, но тъй като все още официално не сме почнали и той ни трябваше да се премести, ние всички решихме, че той ще бъде този, който ще развива карате в системата на МВР, след Цецо Киткарски, който отиде в Канада, като се пенсионира. Та той ни отначало така много не му се искаше да напуска Монтана. Толкова много, че едва го убедихме. Да. Кмет щеше да бъде най-малко, защото брат му сега е областен, тъй че той поне кмет щеше да бъде. Както да е с него, после продължихме джуджицу, още в 93-4 тръгнахме по Европа, тръгнахме по семинари и днеска той ходи по Европа и по света, за да обучава, нали, по джуджицу, включително и служители на полиция, на жандармерия и така нататък. Аз му благодаря, че той извървя този път през тези 40 години и той е край мене през целия този път. Благодаря ти, Тони, да си ми жив и здрав. Заповядай. Искам да питам, някой опитва ли да лъже Русалин, да го излъже за нещо или не? Опитах един път, бех състезател на кантара, с един крак стъпвам, с другия крак се подпирам долу под кантара. И 4-5 кг ги свалих. Той видя, изгони ме, после с протекциите ме пуснаха да играят. Така че от тогава не го лъжа, не става. Така, а сега ще трябва да наградим един полицай, защото и той бърза на работа, ще трябва да пази реда в нашия град, Християн Станчев. Християн Станчев е от средното поколение каратисти в нашия клуб. Христи, застани до мен, благодаря ти. Господин Найденов е свидетел, ние имаме една хубава снимка тримата на европейското или световното ли беше? На световното, 99-та година. Взима медал момчето, младо хубаво момче беше, слабичък беше, на колко килограма? На 80 килограма. На 70, бе, ей! Не говорим за Испания после, говорим за България. На 4 световни е играл момчето. Не го гледайте сега, че е толкова здрав. Тогава беше по-хилав и много крив състезател. Няма да го забравя. Един от кривите състезатели в българското карате. Да ми е жив и здрав, честито. Батото, дедваш така край мене ти. Гледай. Гледай. Да ми е жив и здрав. И лека работа. Еми това е, след малко продължаваме пак. Така, и понеже вече времето много напредна, чакаме много малка част от тези от залата, състезанието официално е приключило, така че вече ще се отдадем на официалната част, за която са ни нужни сигурно 30 минути. И започваме с начало с този, дето вика мале, господин Александър Найденов. 2 мандата президент на нашата федерация. Но той едва ли ще ми оставя аз да разказвам, ще ми вземе микрофона, ще иска той да каже някои работи. Аз искам да ви кажа, че това е човекът, който от много дълги години е до мене и когато ми е трудно, аз разчитам на него. Него не го знам дали той разчита на мен, но аз в трудните си моменти съм разчитал на него. И затова много искам да ми е жив и здрав още дълги години. И като дойдем на 100 годишнината, той да е до мен, на Петромакс. Апропо, вие не знаете, ама клуба се казва, благодарение на него се казва Петромакс. Далечните години, 79-80-та, Сашо маши крайници там на Жданов в София, срещу халите, като млад така.
Не, той тогава не е бил бизнесмен, е много интелигентно младо момче и така нататък. Няма нищо общо едното с другото. Той ще има възможност да ви каже няколко думи. Аз просто искам да ви кажа, че той за мен в моя живот има голямо значение, има моето огромно благодаря и моят поклон за винаги. Сашо, благодаря ти, че си край мене. Да, това е за теб, приятелю. Тук пише 40 години, какво си правил и т.н. нататъка, за изключителен принос и благодарност с поклон към него. Сашо, това е всичко. Тук там има и на снимки с мене. Абе, да си ми жив и здрав, благодаря ти. Там момчетата къде са да ги вземат. Ако за нещо действително бих платил много, е на тая плакета. На четворката човчицата отпред да я няма и да бъде 10, а не 40. Някой да ни подари още 30 години. Аз съм благодарен и не съжалявам, че съм седял не до, а зад Русалин. Представете си, че аз съм бил ДПС-то, а той е бил пред мене. Така сме били тия години. Много се радвам да сме заедно. Весело прекарване, колкото можем ще помагаме. Да сте живи и здрави. Благодаря, Сашо. Така. Господин Любо Йорданов. В начало клуба, когато почнахме с Любо, бяхме нещо като общо заедно. Имаше един клуб, бяхме към армията, към ОСО-то, Организацията за съдействие и отбрана. В един момент заедно играехме джит-фондо, заедно се готвихме за карати, за изпити, да се явяваме за черни колани и за състезания и така нататък. Всеки по-късно той се разви, той ще сподели, стигна до гранд майстор. Той е нашата гордост също, че също сме тръгнали заедно, така както Пешо Мегерана, един от водещите в Киокушинкай, Любо е в джит-фондо и не само в джит-фондо за България и в целия свят. Той е един от хората, с които сме почнали в ония далечни години, когато беше забранено каратето, махахме крайници от сутрин до вечер. Да, се опитваха да ни наказат, ама то не беше хубаво, така че Любо, благодаря ти, че ме уважи, че дойде тази вечер, приятелю, си ми жив и здрав. Ще кажеш и ти няколко думи, ако искаш. Първо. Искам да се обърна към всички присъстващи и да поздравя моя приятел дългогодишен Русалин с големите успехи, които е постигнал за 40 години. Наистина на времето почнахме заедно, аз бях председател на този съвместен клуб по бойни изкуства и за тези 40 години той направи много за бойните изкуства, за карате в Плевен и в национален аспект. Пожелавам му, няма да определям годините, но да се виждаме през десетилетки така много пъти и да му пожелая да постига все повече и повече успехи в неговата област, защото ако той не беше, каратето нямаше да представлява това в Плевен, а пък той има и голям принос и за Националната федерация. Пожелавам му най-вече здраве и дълги години да се радва на своите ученици, на своите инструктори и на всички приятели, които има. Успех! Всички най-вече здраве. Митко Бенков, Димитър Бенков, единствения неповторимия. За изключителен принос към нашия клуб. Митко Бенков, той е един от моите първи ученици, там в средата на 90-те години.
носител на медали от Балканско първенство, националните, в управителния съвет на нашия клуб и помага, да знаете, много, като лично време, като ангажимент, като финанси. Той е един от хората, който движи карате клуб Петромакс. Благодаря ти за всичко, което правиш. Между другото, аз съм кръстник на него, ма тя е много сложна при нас. Сашо Найденов на мен е кръстник, аз на него, на Кристи и т.н. много са. Нали? Ние всички така сме намерили един начин да бъдем роднина. Това беше полицай, роднина, полицай, роднина. Това е, Мите, заповядай. Ей, има още работа там за тебе. Да. Той ни подготвил една изненада след малко, Митака. Ще я видим по-късно. Така. Давай сега. Людмил Стоянов. Да. Бачите, Людмила, аз така му викам, не случайно съм подбрал това за него, за да се сеща, кога е бил младо момче и то в 80-те години, как сме махали крайници, той също беше един от тези първите в Плевен, с които сме тренирали. Държавна сигурност, така нататък, но такива бяха времената, да ми е жив и здрав дълго време още и след 10 години пак да му връча една плакетка. Повядай. Повядай тук всичко. Първо, благодаря за плакетата, за напомнянето, че съм част от историята на каратето в този град. И това си е наистина повод. От друга страна, благодаря на Русалин, че съм до него толкова години, 10 ли направихме вече, извън каратето и в чисто професионален план. Пожелавам му много здраве, най-вече. Дай Боже, още наистина много юбилеи да се честват и на каратето, и в личен план му пожелавам всичко най-добро. Да е жив и здрав. Да. Милко Митевски. Да. Милко Митевски, той продължава в този живот да е кремен, работи в моята фирма. На времето, когато правихме полицейските първенства и регионална дирекция, Плевен беше се шампион, тук има още много други присъстващи. И Краси Начев, и... не знам, той тук ли? Емо си замина, Емо Събев, и Ангел, и другите бяха по-млади момчета. Явор Иванов, лека му пръст. Помня на едно първенство в Пловдив ли беше? Когато чупих, В Пловдив играем финала срещу Казанлък, срещу Кьокушинкайците. Милко беше с чупен пръст на крака. Аз му казвам, излизаш и просто стоиш и трябва да изтраиш 3 минути, он ще рита, ще блъска. Важно е да изкараш матча. И то така беше. И пак станахме първи преди много години. Много години, преди 20 години е било така, че. Преди 25 години. Милко, благодаря ти, честито, заповядай, приятелю. Да си ми жив и здрав и да продължаваш да работиш в охранителния бизнес. Така, какво е? Иван Богданов. Иван Богданов е един от моите, от първите ученици от 90-те години. И той беше младо момче, полицайче в групата, ентусиазирани. Един от първите в националния отбор от нашия клуб. Помня дори на първото международно състезание Иван Кайла в София беше в зала Универсиада ли беше? Заедно с Румен Чолазаров, той го няма, той сега в ЮАР ли е още? В Англия вече това е. Но той ще му продаде нашите поздрави от тук, от далечното Плевен. Ванка, благодаря ти, че си тук сред нас. Вчера е довел сина си той в залата, ще бъде възпитаник на Анито, тук е на младите инструктори. Така че това сме ние продължаваме. Ванка, благодаря ти, заповядай. Успех, все повече, много по-малки да стават като тебе, добри организатори, можещи, вярващи в спорта и всичко излишни думи.
Здравей! Така. Добре, сега. Добре. Така, от тези бивши мои състезатели и инструктори ще почна с Явор Иванов, лека му пръст. Той го няма сред нас преди много години. Беше един от моите таланти. Имаше едно уникално аз има ваше. Аз съм окръстник и на него. Ще помоля Кристи Драганов, друг мой ученик, да дойде, да му връча на него, а той ще предаде на съпругата му плакетката. Ани? Кристи. Кристи също е мой ученик, един от тези, с които се гордее. И се радвам, че той именно ще я даде на съпругата му и на дъщеричката му, за което ще бъда благодарен. Също ти благодаря на Кристи за всичко, което си правила и ти и си помагала на нас и на каратето. Благодаря ти. И продължаваш да изглеждаш все така. Благодаря ти. Това на... Така. Той го няма и той. Така ли? Станимир Недялков. Станимир Недялков и той полицай, беше по охрана, по банки, пожарникар, полицай, но каратист. При него най-впечатляващо, че няма състезание, на което не са му чупили носа. Да стане до мене. На което състезание отидем още на втората среща, той носа му щупен. Не е нещо деформиран, говоря за щупен нос. Поне 4-5 пъти сме го карали да му ги оправят. Така ли е, Станчо? Лъжа ли? И сега е много лош катаджия, да знаете, като ви спре, нали. Няма парола при него. Станчо, благодаря ти, да си ми жив и здрав, и да продължаваш до година да правиш още по-хубав турнира. Той беше главният организатор на турнира в водопадите. Крушуна. Благодаря, Станчо. Пламен Колев. Пламен Колев е полицай, той в момента каратистче. Неговата история е пък много интересна. От Червен бряг в Силистра, от Силистра върни в Червен бряг, иде ми, дойде ми. Но преди 20 години вече в Червен бряг направихме един много успешен клуб в Червен бряг и вече и в Луковит. Имаме групи в Червен бряг, Луковит. Клуба се развива добре, благодарение на него и съпругата му. И Пламен, аз ти благодаря за всичко. Някой път е малко неконтролируем, ама много рядко му се случва. Пламен, четито, заповядай. Съдия. Четито, Пламен. Не. Ивайло Петков. И Ивайло от състезателите, сега инструктор на клуба в София, но помага много и на националния отбор, и на федерацията. Ивайло, благодаря ти името на клуба, да си ми жив и здрав, батето, заповядай. И все така да продължаваш и да пазиш добре моят кумет Сашо Найденов, защото той се грижи за него. Заповядай. Благодаря. Маргарит Попов. Хайде, Марго от една седмица е вече треньор и в спортно училище Плевен, освен че има група в училище Петър Берон в Строгоза. Видяхте го днеска какъв дихател е, как се бори на татамито, подскача, салта и т.н. Марго яде по една кора яйца и по едно такова с кисело мляко, как се казва, 20 кисели млека. Това е само за закуска. Има и добри състезатели, добър и той. Марго, благодаря ти. Щито. Вядай. Марго. Окей. Ти. Ще си здрав. Илия Илиев.
Миличо също състезател на клуба, инструктор на клуба. Миналата година водеше и няколко години спортното училище. Разчитах, че ще вкара дисциплина, ма не можа много нещо. Девойките само май заглеждаше и той, ама какво да... Шегувам се, женати тук ли? Шегувам се, добре, Миличо. Миличо, да, заповядай. Заповядай. Добре. Така. Мирослав Минков. Мирослав и той от каратистите, джуджуджистите, полицай, само че в другата сфера, инструктор на клуба в областта на джуджицу. Мишо? Чистито. Ваде. Надявам се, че направиш някой шампион по джуджицу. Сега ми предстои ни ново републиканско. Ще трябва да потренираме малко повече. Благодаря ти, Миша. После ще проведем другата част. Така. Магдалена Иванова. Магдалена и тя е от младите инструктори, които водят детската група в Спартак заедно с Сани. Магдаленчичето. Заповядай. Студентка вече медицина в първи курс. Втори ли? Втори. И ти си остаряла. Втори. Това е. Аз с девойките така се снимам по-дълго. Благодаря ти, Магдаленче. Заповядай. Това какво са? Твоето къде? Добре, добре. Така. И тъй като някой пак ги няма, с голяма част все ги няма, малко така да обърнем внимание на нашите състезатели в момента и бивши, които имат високи спортни резултати, постигнали за клуба. Да започнем с Ивет Горанова. Няма какво да кажа, нали? Лошото е, ако трябва да изреждам нейните титли тази година, на всяко едно световно, първо световен шампион по Шотокан за тази година, на европейското в Цюрих, трето място ли беше? Трето на световната купа, второ място в Юмак, Хърватия, 2 пъти балкански шампион на 2 възрастови групи. Абе, просто моята гордост е, изправи се. Добре. Сега и предстои световно първенство в Индонезия след един месец. Да й пожелаем успех и задължително да се прибере от световното с медал. Без челми. Медал. Обещаваш ли? Да. Обещавам пред всички. И като водиш 7-0, да не продължаваш да правиш глупости, ми да правиш тактика малко вече. Добре, добре, Ивет. Това ли? Да, Ивет Горанова. Така. Ивет, заповядай. Снимахте ли? Гергана Витанова, тя я няма, но само да спомена, че тя е единствената носителка в Националната федерация. Няма и тя много ги няма. В чужбина е на медали от световно и европейско на ката. Една изключително трудна дисциплина, но пак всички медали по ката от международни състезания са в Петромакс. Момчил Томов също го няма, той е в Англия ли, Пламен Диков и него го няма. Цветомир Димитров. Айде, това студентите си много бавни, по-бързо, бе, Цеци. Цеци. Цеци, ти откъде е станал? От на европейско ли взема медал? На европейско взема медал от Цеци. Много добре, но стана студент, тръгна по Америките и спря да тренира. Нещо такова се получи. Заповядай, Цеци. Въпреки това, нали, ти си носител на медал от европейско. Така си част от историята на нашия клуб и от гордостта на Петромакс. Дано станеш добър финансист. Късмет и успех. Давай по-нататък. Тихомир Андреев.
тихо го помня как на Балканско беше едно Балканско в Истанбул, стана балкански шампион и се разрива горкия. Би 4-5 срещи, защото аз много... Той ми е племенник, между другото. И като мой племенник аз съм много жесток към близките си. Искам твърде много и очаквам много от тях. Тогава за първи път му казах браво и той се разрева. Вече е голямо момче във ВИВ. Не сиято, нали? Завърши ли го това проклето не сия, бе? Още не, това е. Да си ми жив и здрав. Повядай. Това е тук. И да се върнеш пак към карате. Може да разчиташ на нас за всичко. Добре. Емануела Ангелова, тя във Франция или къде, Християн Станчев го наградихме, Габриела Горанова. Другата част, другата сестричка, другата медалиста от национални и световни купи. Къде е тя? Габи, гледай. Обещавам, че вече на лагерите на националния отбор ще ви пращам заедно с Ивет, защото си липсвала. Да. Окей, добре. Няма да мигам. Станислав Ценов. Го по къси гащите, по фанелка. До мене тук. Да не правиш лице опори сега пред всички. Той е много не е дисциплиниран. Обаче разчитам на Марго да го вкара в правия път. Марго! Оса отговаря, не ми вика да, бе. Трябва да длъжник си ми. Шампион трябва да ставаш. От европейско, от световно. Обещаваш ли? Обещаваш на 40 годишнината ми. Че поне за 50 годишнината ще имам медал от теб от световно европейско. Окей? Заповядай. Те всички са ученици в спортното училище. Възпитаници на Ангел, 10-то, вече и на Марго. Виктория Росева. Някой избъркал второто, нищо Вики. Първото си е твоето, ще го смирим името. Това най-малкият проблем. Хубава снимка стана, нали? И тя е хубава. Нищо, Ане, ти си важна, трябва да те има отзад. Дай чантичката. Заповядай, Вики. И от теб очаквам повече. Много просто, медали от европейско и световно. Това е. Така. Абе, Ангел и 10 дойдоха ли най-после, че... Десислава Лачовска. 10-то. Кака 10, тя ще стане и Леля вече, тя е мама, но от сумата години занимава в спортното училище. По някои пъти съчувствам, виждам колко е трудно, защото 25 възпитаники имаме в спортното училище и тя ги обгрижва, но сега вече има помощник, наречения Марго, и ще трябва да ти олекни малко. Днеската благодаря ти за всичко, каквото правиш за клуба. Разчитам на теб и за в бъдеще. Си жива и здрава. Чакай са тук. Ангел Ленков. Те са нещо като семейство. Той е полицая, тя е на жената, дето търчи, той се няма време, все е в залата или в полицейското управление на работа, или води тренировки. Как го гледа този син и това семейство? Завиждам тебе, аз съм млад баща и аз бе Ачо. Ачо, благодаря ти, че толкова години ти си край мене, че водиш, че ще продължаваш да водиш, разчитам много на теб. Да си ми жив и здрав. Благодаря, Ачо. Ай, това ни. Да. 2003 година, като бяхме в Барселона,
се къпахме по слипове в Кан и в Монте Карло, нали, заедно с останалите полицаи, защото нямахме бански. Отихме на световно полицейско и спряхме с един бус, беше бял, и като нямахме се къпахме по слипове. И на почервения килим минахме, не по слипове, да? Благодаря ти, Ачо. Това за тебе, Ачо. Вътре има ли фанелка? Има. Така, аз искам само да кажа, приключихме, че тук имаше и други, трябваше доктор Паскалис Мелиус, моя учител, който се е в Гърция, но вече е на години да дойде, не можа да дойде. Искам, макар и задочно от разстояние, да му кажа благодаря и поклон като моя учител. За него също има плакета, но той ще се я получи някой ден. Ако трябва лично, ще му изнеса в Гърция. Защото 75-та година от него видях първото дзуки. Беше септември месец в гората на военно обучение. И аз видях, той беше с едно черно кимоно, с нунчако и така се влюбих в карате и това промени живота ми и тръгнах. И до ден днешен това правя. Благодаря му на него, най-вече. Ивчо, какво ще правиш? Ивчо искал микрофона да ме отърве от него, за да отида аз да хапна нещо. А той искал да поговоря малко. Добре, Ивчо, заповядай. Благодаря ви на всички, които сте тук. На здраве, да сте ми живи и здрави. И след 10 години ви очаквам на 50 годишнината на Карате клуб Петромакс. Искам един подарък да направим от клуба на нашия сенсей. Специален плакет. С много благодарности и дълги години да развива карате и да е до нас. Това е от всички инструктори. Това е в чест на Петромакс. Я да го погледаме малко. От всички инструктори и с него ние искаме да изкажем благодарността си за вниманието и помощта, която сме получавали от вас през всичките години. Вие сами сте виждали, че много пъти така сме имали разминавания в мненията, но това не значи, че ние не оценяваме това, което правите за нас и за каратето, за клуба. Пожелаваме много здраве на вас и на семейството и на следващия път да съберем 50 годишна и така продължаваме. Заповядайте.
Благодаря ви, гордея се с вас и ви обичам. Благодаря ви. И на Митко Бенков специални похвали за шоуто. Митко, благодаря. Много красиво беше. Благодаря на всички, на здраве. На здраве всички да сме живи и здрави. На здраве за сетен път. По повод празника мога да кажа, че минаха много години, когато за първи път влязохме в залата. Беше аз, когато влязах, може би вече 25 години. И като гледам плаката, който е направен, този юбилеен, и се виждам какъв съм младолик и така и с старото кимоно, което действително не прилича, нали, не отговаря на днешните стандарти, но си спомня за всичките приятелства, които изградихме в годините и многото усилия, многото пот, който полагахме в залите. И действително така с лека носталгия го казвам това, защото ми се иска да се върне и да тренирам толкова с време, нали, колкото тренирах като млад. Нали, сега всеки има съвсем други приоритети, ангажименти. Пак отделяме много време на карате, но не толкова сколкото преди. Много е хубаво това нещо, което се случва в клуба. Радвам се, че има такива последователи, млади деца, които върват по нашите стъпки и действително виждаме, че усилията, които полагаме, не са напразни и клуба се развива добре. Не само клуба, изобщо каратето в България. Пожелавам точно на тези деца да постигнат тези успехи, тези призови класирания, които ние по една или друга причина не успяхме. Ще бъдем много щастливи това да се случи. Започнах да се занимавам с карате на 12 години в карате клуб Петромакс. За мен то е почти всичко, начинът ми на живот. Искам да благодаря първогодишната на клуба и на сенсей Русалин Русалинов. В годините за нас той е не само учител, а и човек с главно Ч. Той е наш духовен баща, наставник, който винаги ни е подкрепил, винаги е бил зад гърба ни, помагал на всички нас инструкторите. В този клуб в годините аз срещнах мъжа до себе си, от когато имам дете. Искам да пожелая на всички деца, наши последователи, които се развиват така добре, върват по нашите стъпки, да ни настигнат и надминат, както и да доставят гордост и удоволствие на сенсея, учителя, който заслужава и дълги години полага неимоверни усилия, за да съществува, да се доказва и да е на върха през годините. Както каза Руси, съм един от първите ученици. Времето, когато беше забранено още официално да се тренира бойни спортове, в частност карате. И първо искам да кажа едно голямо благодаря на Руси, защото за тези 40 години каратето е това, което е не само в Плевен, а и в цяла България. Аз се радвам, че съм бил част от тези 40 години по отношение на каратето. Спортът е велико нещо. И това, което Руси направи, е, че много от неговите състезатели го направиха начин на живот, не само за един цел, което за мен е по-важно, защото превръщайки каратето като начин на живот, те правят успех във всяка една стъпка, която е в бъдеще пред тях. Карате клуб Петромакс за мен е съществена част от живота ми, тъй като за мен бойните изкуства почти имат знак на равнение с карате клуб Петромакс. Аз наскоро, както беше споменато, отбелязахме 25 години на клона на карате клуба в Червен бряг, като разбира се това е предхождано от многогодишни други занимания мои с това. Просто съм горд, че съм част от това събитие и съм след такава плеяда от светила в бойните изкуства. Радостен, че съм тук. От 1985 година тренирам с сенсей Русалин Русалинов. В момента съм на 46 години, все още се занимавам с карате. Също съм съдия и рефер в клуба. Тази година направихме първи екотурнир на Крушунските водопади със съдействието на община Летница, който беше първият турнир, който се проведе на трева. Децата бяха много доволни и пак нашия клуб взе призовите места.
казвам се Елиза Гешева, възпитаничка съм на спортно училище Георги Бенковски. Завърших тази година в спортното. Тренирах карате в карате клуб Петромакс, начело с сенсей Русалин Русалинов. Останах с много хубави спомени от целият ми живот, който прекарах в спортното. Спортното ми донесе много приятели, донесе ми възпитание, донесе ми дисциплина, нови запознанства, контакти от най-различни градове, с най-различни хора, от най-различни места. Искам много да благодаря на моя сенсей Русалин Русалинов, защото той допринесе за всичко, което постигнах в живота си. Искам да му кажа, че наистина умее да възпитава хората, да прави от децата големи хора, от момиченцата жени, от момчетата мъже. Искам много да му благодаря за всичко, което направи и за мене. И да му пожелая да продължава в същия дух и със същия стимул, който и с нас, и към нас е бил така. Защото каратето е не само бой, както всички го приемат. То е много хубав спорт, който донася наистина много приятни емоции в живота ни.